Тази година близо 250 деца идват в работилницата. Някой от тях за първи път се докосват до сорвачката и изработването й. Те трябва само да си донесат дряновото клонче, а необходимите материали за украсата се предоставят от музея. Учим децата на двата основни момента при изработката на сорвачката, че трябва да е дрянова поръчка и материалите, които използваме за украсата й, трябва да са тези, които се произвеждат в нашия регион на времето, а и днес. В изработката на сорвачката трябва да се сплете вярата и надеждата за здравето, за плодородието, за благополучието, за надеждата на хората, за добротата в сърцата им, както на времето, така и днес. Ето, тук прекарвате. Тук прекарвате. Трябва да имаме вълна, пуканки, сушени плодове, чушки и каравай. И най-важното, дряновата пръчка. Сурвака се на 1 януари. За здраве научих, че на сурвакниците се слагат всичко произведено от дунавската равнина. Сурвакницата се справи от дряново дърво. Дряновото дърво се причита като най-здравото, най-гъвкавото, най-мъдрото дърво, и когато се сурвака, се надява тази мъдрост, това здраве да отиде при човека, към този човек, който се сурвака. Аз съм сурвакала баба, защото тя трябва да е здрава, мама също, тати, да имат много плодове, плодородие, пари и да имат хубава година. Аз направих една сурвачница, която не трябва да се изхвърля, защото иначе трапезата се изхвърля и това е неуважение към Господ. Третокласничката Нас вече учи други деца как се прави сурвакница, както се казва по-старому. Би ги научила на това какво се използва за една сурвакница, кои цветове се използват, например, както в случая бяло и червено, също така за какво се сурвака с тях. Шермин е начален учител вече над 40 години. Тя и нейните колеги подкрепят подобни занимания, особено с децата от началният етап. Особено пък малките в първи четвърти клас искат по-лесно научават, когато го видят или когато сами го направят. Подобни занятия и дейности, свързани с работата ни съвместно с музея, изключително допринасят за часовете ни по човека и обществото. Защото ние в момента учим за природните области, а ето тук днес научиха, че в нашия регион на сурвакницата се слага това, което се произвежда в нашия регион. Преди да отнесат изработените от тях сорвачки в домовете си, децата отправиха своя поздрав и към зрителите. Супер!